and Gentlemen, аз се казвам Майхан Асенов Питков от Джон Дер. И така днеска реших да направя още един майтап на моята женичка, тъй като нашата програма се казва Време за луница. До сега биш тук тъй. С 300 зора я изпратих долу. Уж съм гладен да ми прави нещо за ядене. Днескашният клип ще го измислим. Майтапа е да и разхвърлим дрехите. Там също има дрехи. Също така и тук има дрехи. Що не са махнеш? Какво правиш тук? Аз какво ти казах? Вече сигурно идва за трети-четвърти път. Какво ще направя? Сигурно, не знам, луница. Но така, GoPro-то се зарежда. Извадих го, но сега да търсим скритата камера, къде ще бъде. Аз мислех тук да бъде GoPro-то, защото и надалече да го сложа там. Няма просто смисъл. Тя както тук ще влиза, GoPro-то ще снима и тя ще види тук в гардероба всички дрехи надолу. Нека да започнем. Някои дрехи са разхвърляни. Не искам всичките да ги разхвърля, да няма много работа, но да видим каква ще бъде реакцията на този пранк, да кажем. Го просто сам, в момента го снима и да видим какво ще бъде. Аз сега ще бъда в другата стая и ще се крие. GoPro-то снима вътре. Шерми! Елайла. Смотри, не, ти ще ги оправиш. Ще ги оправиш. Че я песня? За Джони Лев. Смесъл. С твоите приятели що не правиш? Те са заети. Виж, не са много дрехи, какво? Го, готово. Не са ли то със всяка жена? Бейче. Да не плачеш. Приятели, малко я съжалявам. Защото тя просто разбра, че ще го правя този пранк. Тя го очакваше, защото аз си казах, ще правя пранк, но не казах какъв е смисъл на пранка, че ще разхвърлям дрехите. Но в момента тя даже започна да си такова дрехите. Ще й помогна. И става тъй, трябва да имаме респект към жените, но по някакъв майтап, нали? Нормално, нали те?
Кажи сега, какво стана толкова? Ядоса ли са? Дето приятели, помогнах и малко. Помогна. Не ти ли помогна? Те с кой ги направи? Искаш сега още веднъж? Ти дали? А? Колко интересно ще бъде. Искаш да това? Смятай сега, виж. Както ги направи и още един път мога. Ама следващия епизод. Време е за лунница. Мисля да приключа клипа, защото в момента е неделя. Часът е 6 и нещо в Холандия, един час назад. Приключвам клипа, отивам по компютъра ми, другата къща. Прави го и го качвам веднага, но искам първо да се абонирате, да лайквате. Това е то, друго нищо, само абонати. Абонати. Хайде, чао, let's go.